Иначе Очева се е срещнала с Михаил Белчев, с неговата съпруга Кристина Белчева и с техния син Константин, който е тръгнал по техните стъпки. Изявява се като певец. И те говорят за това, кога всъщност момчето или момичето, вече порасналият син и дъщеря, напускат семейството. И други теми, разбира се, засягат. Е, да, Гала, така, идва този момент. Идва този момент, рано или късно. Нека да ги чуем. Си пий коктейлчето. И не се обади. На специална среща с цялото семейство Белчеви. Нека само да покажем, понеже имаш много красиви инициали на гърба чак. А това е още по-модерно, да. Да. Какво е чувството най-любимите ви двама мъже да бъдат на голямата сцена? И още по-силно и още повече вълнението, отколкото когато аз излизам на сцена. Не знам защо, за мен необяснимо. Имам доверие и двамата, изключителни са, много ги обичам. На теб наложи ли ти се да пораснеш доста по-бързо, за да наваксваш именития си и баща и майка? Пътят е много труден, защото нямам право на грешка. Това допълнително ме напряга. Обичам си много живота. Едно интервю на баща ти, си спомням, разказваше как е изпаднал в несвяст, когато ти се родил. Ти знаеш ли тази история? Бегло, не са ми разказвали на мен, но така като са разказвали на приятели, съм дочувал някои работи. Това ли е най-емоционалният момент в живота ми? Мисля, че няма по-хубаво нещо от това да ти се роди дете и то син, хубав е, висок е, талантлив. По-хубаво няма за една майка да има син. Казва, че връзката е много силна и наистина е така. Кой повече е страх? Това е много такъв... Двамата особено? Много труден въпрос, който бих ти го споделил някой път да не е пред тях. Но и двамата са достатъчно толерантни и са ми помагали в всички години. Напътствали са ме, никога не са налагали тяхното мнение, не са ми пречили. И така успях, нали, мога да кажа, че съм изградил някакви собствени, нали, навици, идеи. Ето, това е най-важното. Според мен, това е... Тук е самостоятелен. Да, тук е... Той може сам да... Да, може да живееш с родителите, но само да взимаш решение и сам да избираш пътя си е достатъчно добре. Те споделиха, че на осъзната възраст си се появил ти. Сега младото поколение повече предпочита самостоятелно да я кара. Всичко зависи от възпитанието. Първите години аз съм възпитан в това да обичам семейството си, в любовта, в тази поезия, която ме съпътства цял живот. И някак си намирам топлината там. Няма как да се отдръпна. Така или иначе, така е устроен живота, че в един момент аз ще бъда сам. Но някак си това е моя страх, който не искам да мисля за него. Много е любопитна тази тема, че много млади хора до късна възраст живеят с родителите си. Дори някъде прочетох, че България е едно от първите места в тези класации. Момчетата, те вече не са и момчета, те са пораснали мъже, напускат около 31 години, а момичетата някъде около 27. Да, на Евростат излезе. Точно така. 31 и 7. И в това, Мари, да го чуя това. 27, мамо. Добре. Момичетата на 31. И в това отношение си приличаме с Малта и Хърватия. Се оказва, че в скандинавските държави, като Дания, като Швеция, там най-рано младите хора напускат родителите и започват да живеят самостоятелно. Сега, най-често това се обяснява, че примерно младите нямат средства за да си купят жилище, но крайна сметка може да живее под наем. Много хора живеят под наем. Аз мисля, че има и манталитет. В България, като че ли, родителите така са свикнали до последно да осигуряват финансовото благополучие на децата. Няма лошо да се помага, но все пак мисля, че на една такава възраст всеки вече трябва да върши нещо, да взима живота си в ръце. А има нещо друго, което по-скоро рядко се случва напоследък и на мен ми е малко така тъжно за това. Аз мисля, че до последно децата, дори когато са напуснали семейството, трябва да... Не толкова да се грижат за родителите и да се грижат, разбира се, но да проявяват отношение към тях, да им се обаждат, да ги мислят. Защото тези хора живеят с тях, с техния живот. Аз знам много примери на млади хора, които
които се обаждат на родителите си веднъж месеца, ако и това направят. Според мен, нещата са свързани и когато един човек напусне дома в по-късна възраст, след 30-30 нещо, след това много не поглежда назад. Поне това е лично мнение. Докато ако напуснеш по-рано дома и по себе си съди, аз на 18 години съм напуснала дома си, на 19 години бяха първите изпратени пари в къщи. Така че ти изпитваш нужда и някак си твой дълг е да се грижиш и да помагаш на това семейство. Смисля, че до възпитание живееш ранната възраст. Може би така си била възпитана, такова отношение имаш към родителите си, близките си. Едва ли е свързано с това, но съм съгласна с Криси, че сега наред икономическата причина има, но менталитета е в основата. Но аз го тълпувам като едно потискане. Ти си бил, ти не го усещаш така, но си бил потискан дълго време и вече когато птичето хвъркне на свобода, трудно поглежда назад. Поне според мен това е. Ама ти мислиш, че това е заради родителите ти. Тези хора искат да се отделят, искат да си тръгнат, но родителите ги... Аз си мисля, че не е съвсем. Те им дават този уют, който не им позволява те да поискат да си тръгнат, защото е много по-лесно да не плащаш квартира, да си имаш храна в къщи, да си имаш готвено, да си имаш изпрано. Труден е живота навън. Това е истината. Има го и друго нещо, обаче. Има го и другото нещо, което е много често се случва, да млади хора, които живеят уж отделно от родителите си, а родителите им плащат квартирата, дават им пари за всякакви разходи. И те всъщност живеят като на, не знам, като на хотел по някакъв начин, но само не в тях, което не е де-факто отделено и самостоятелно живот. Аз скоро прочетох едно признание на един човек, пуснато някъде в социалните мрежи, разбира се, имаше хумористичен момент. Той обяснява защо иска и предпочита да си живее при майка си. Защото непрекъснато попада на момичета, такива, които се интересуват само от външния вид, от луксозни предмети, които не готвят, не чистят, които не му създават. Искам да кажа, че има и много такива момичета и момчетата викат, а по-добре да си стоя, някой да си ми създава комфорта и уюта в къщи. Искам да ви кажа, че е много трудно, когато дълго време не си живял, както в случая, когато заминеш да учиш в чужбина, ти свикнеш да живееш сам, прибираш се в България и в началото, докато се установиш и с мама и татко. Много е трудно, защото ти малко си попораснат и не си същото дете, което е заминал. Ти поне 5 години си изградил някакъв друг начин на живот. Точно така, а пък всъщност вкъщи те третират като дете. Ясно, че аз винаги, ние винаги ще бъдем децата на своите родители, но ти си отвикнал това някой да го има. И въпреки че аз много бързо се прибрах, за да работя тук, имах работа и така нататък, аз много дълго време отлагах, защото естествено, когато се отделя, ще трябва сама да се справям. И аз наистина обичам родителите си, разбира се, но всеки път сега, да, още малко, така е много добре. Така че аз съм едно от тези хора, които си стояха така в къщи, защото ми беше създаден един комфорт и уют. От тебе ви, че си обичаме с тези родителите, мамо, тате, нищо, което сега казвам, не успявам да го изразя добре, не твърди обратното. Но разбирате ли ме, просто да, аз съм един от тези хора, които вместо Битовия комфорт, който получаваш вкъщи, със сигурност леко успива. То ти е окей. Със сигурност не ти е по-добре от това да живееш самостоятелно, да имаш възможност да се издържаш сам и такова, но окей. Има захапване, има чисти дрешки, не плащаш найем, не плащаш такова. За мен наистина е по-скоро въпрос на менталитет, отколкото на възможности. Да, ясно е, в момента с тези средни заплати, ако трябва да плащаш и найем, и кола, и такива работи, не е лесно. Но все пак, да, ние сме една от държавите с най-късно напускащи гнездото деца. Ние сме една от държавите с най-висок процент на собственост на апартаменти. Всеки има някакъв... Да, това е менталитета да купиш, а не да живееш. Мои гости ми бяха от Англия сега миналата седмица. Те бяха толкова впечатлени, че млади хора живеят в собствено жилище. А кога се обръщат нещата? Кога наистина ние децата почваме да се грижим за родителите си, като видяхме на каква възраст горе-долу се отделяме от родителите? Ще ти кажа веднага след рекламата. Започваме да се замисляме, че те имат нужда вече от нас. Да, това е много важна тема, между другото. Добре, айде след рекламата към нея. Да не можеш.